Всяка сряда на живо тук в социалните платформи ви представяме членове на нашия бизнес клуб, Български бизнес клуб. И днес имам честта да ви представя една очарователна дама, Таня Георгиева, която е холистичен уелнес коуч, нутриционист, NLP специалист, K-Power инструктор, бъдете внимателни и слушайте, защото тя има много професии, обучител по епигенетични цикли. С огромно вдъхновение ви представям Таня Георгиева, жена с мисия, отдаденост и наистина едно дълбоко познание в областта на личната трансформация. Таня е сертифициран холистичен коуч и обучител, чиято практика обхваща физическото, емоционалното, енергийното и менталното ниво. Работи с жени от цял свят, като им помага да се върнат към себе си, да са още по-здрави, по-уверени, по-красиви, по-балансирани. През годините тя успява да създаде цялостна система и няколко авторски програми, сред които са Академията за красиви и щастливи жени. 3 нива, които обединяват здраве, личностно израстване и изграждане на бранд. Метаболитен рестарт и балансиране на хормоните, природен подход към женското здраве. Менторска програма за жени предприемачи, където съчетават бизнес стратегии, енергийни практики и AI технологии. Обучение по K-Power и епигенетични цикли. Онлайн клуб с хранителни режими и ритуали и подкрепа на всички жени. Автор е на книгата "Влез във форма, докато се забавляваш", както и на планери за организираност, щастие и лична реализация. Таня не само учи, тя е жив пример. Преодолява сериозни здравословни и финансови предизвикателства, сваля над 30 кг по естествен път, възстановява щитовидната си жлеза без лекарства и преминава през възходи и падения, които превръща в една могъща сила. Днес живее между България и Великобритания и вдъхновява жените да изградят устойчив живот и бизнес отвътре навън. Вярва, че трансформацията започва отвътре, когато някой повярва в теб. Това прави тя с любов, знание и личен пример. Добре дошла, Таня. Добре заварила. Много се радвам да ни гостуваш. Аз сега ще ти дам думата да се представиш и ти, да ни разкажеш нещо интересно от твоя живот, докато искам да шервам това видео в нашите групички, за да може повече хора да започнат да се включват. Така че давам ти думата. Първо да кажа благодаря за поканата. Аз съм безкрайно щастлива да съм с теб и с всички хора, които ще ни гледат, и ще съм щастлива да съм полезна. Какво да кажа за себе си? Аз съм човек, който преодоля собствените си блокажи и всъщност се научи как да го прави с лекота. И съответно сега вдъхновявам жените, които искат да променят живота си, да го направят с лекота, чрез изпитана система. Помагам, както каза и ти самата в моето представяне, всичко да се случва с лекота и отвътре навън. Така че реално дамите да се наслаждават на процеса, а не да бъде като някакво бреме всичко това, което постигат, а да са вдъхновени и да имат подкрепяща среда, която аз съм създала от мотивирани жени и съответно мен като ментор, за да може всичко това да се случва по най-лесния възможен начин. Чудесно. Не знам, задавай въпроси, за да може да отговарям. Сега съм приготвила много въпроси, но и ми трябва една секунда, защото шервам в момента видеото в много групи тук, защото ще почнат да се включват хора, за да гледат повече за тебе. Ето, това е цялата идея. И така го шервнах в много групи, защото искам наистина повече хора да знаят за тебе. Така успях да го шерна. Ето вече имаме няколко човека, които се включват. Сега, как започна твоето пътуване в света на холистичното здраве и личната трансформация? Имаш ли един момент, който точно такъв момент определи твоята посока? Да, имаше такъв момент, когато преди 5 години аз бях изпаднала в депресия.
бях с доста наднормени килограми, бях с проблеми с щитовидната жлеза, преддиабетно състояние и съответно паникатаки. В този момент аз си казах, че ако искам да видя децата си пораснали, всъщност трябва да се взема в ръце и да променя живота си и това как се грижа за себе си. Също така ключов момент в моя живот беше, когато преди 10 години аз загубих сестра си и тогава осъзнах, че няма значение на колко години си, ако ти не се грежиш както трябва за тялото си, за ума си, защо какви книги четеш, как живееш живота си, всъщност в един момент тялото спира да функционира по правилния начин. И оттам нататък започна моя път. Преди 5 години започнах да се обучавам. Бях в наистина много академии, за да може да съм човека, който съм в момента и да съм уверена, че всичко това работи. Чудесно. Това е наистина един добър пример да споделиш своят личен опит. Ти си създала така доста авторски програми и системи. Коя от тях обаче ти е най-близка до сърцето? Най-близка до сърцето и това, което винаги съм мечтала да имам, това е Академията за красиви, успешни и щастливи жени, защото там вкарвам цялата си експертност и всъщност помагам на тези дами, като съм винаги до тях в процеса, да постигат прекрасни резултати. Това е най-стойностният продукт, който съм създавала, защото той обединява всичко, което аз знам и мога на едно място, като коуч, консултант, холистичен терапевт, съответно да съм им полезна, те да постигат резултатите с лекота. Така че това е моят любим продукт и моята сбъдната мечта. Добре, чудесно. Наистина, ето, хората ще научат повече за тебе в момента. Много хора се борят с наднормено тегло, хормонални проблеми и стрес. Каква е твоята формула за метаболитен рестарт? Значи, метаболитният рестарт е програма, която с нормална храна, която има във всяка кухня, да можеш да рестартираш тялото си, да изчистиш шлаките, токсините, да изчистиш черния дроб и съответно буквално да рестартираш тялото си, като там има специфични напитки, които си правят дамите, които им дават повече енергия, повече имунитет, съответно подпомагат горенето на мазнини, буквално докато си почиват да се случва това, и да изчистят всичките токсини, които затлачват тялото и съответно го карат да не функционира по правилния начин. Това беше една от първите авторски програми, които аз създадох, без никакви лишения, човек да може да сваля килограми и за 21 дни свалят от 3 до 6 килограма. Браво! А как съчетаваш духовните практики с бизнес стратегиите в твоята менторска програма за жени предприемачи? Така. Първо ти благодаря за този въпрос, защото много хора не осъзнават, че понякога не им се получава в бизнеса, точно защото имат вътрешни блокажи. Ти го знаеш това. Всъщност, когато ние не сме отворени за това да получаваме, когато сме с подсъзнателни програми, които са дошли, да кажем, от рода или пък от нас самите дори, ограничения, че ние не заслужаваме или пък, че не може да получаваме определената сума, която ние искаме. Например, пишеме си, че искаме 1 милион, примерно, но ние не сме изобщо готови да получим тези пари. И дори да ги спечелиме, в крайна сметка няма как да ги задържим. Точно това помагам на жените да преодолеят ограниченията, да се отворят за възможностите, да се отворят за изобилието и да започнат да го случват с лекота в живота си. И естествено там съчетаваме K-Power за стрес, съчетаваме констелации, за да може да изчистиме родовите блокажи, съответно правим NLP практики, които им помагат да изчистят подсъзнателните програми и реално започват да постигат невероятни резултати в кратки срокове. От 40 до 70% повишаване на доходите. Чудесно. Така, работи с NLP, родови констелации, K-Power, енергийни практики. Как избираш кой подход да използваш с дадена дама? Всичко е персонално, защото според човека, според това, нали, аз с всяка една от тях, които са в академията, аз имам пряк контакт.
така че работя както персонално, така и групово с участничките и съответно следиме резултатите. Като цяло съчетавам и тета хилинг и съответно когато говоря с човека, аз разбирам от какво той има нужда. В смисъл, като го видя, просто ми се дава информация какво би било полезно. И съответно имат невероятни резултати в много бързи срокове. Така че съчетаваме нещата, за да може... Аз не правя и стандартно констелациите, дори и бизнес констелациите ги правя по доста по-различен начин, за да може да има и визуализация, да включим и подсъзнанието, за да се случват нещата много по-бързо да е резултата, който постигат. Добре, чудесно. Коя лична криза в твоя живот те е научила как я използваш да вдъхновяваш другите? Личната ми криза, която ме изкара от релси, това е, както ти казах, загубата на сестра ми. Там аз много се разтърсих и всъщност осъзнаванията ми от това нещо ми помогнаха да съм терапевта, който съм в момента. Другата ми лична криза, която ми помогна да съм по-добър терапевт, това беше когато имах проблеми с партньора си и всъщност успях да хармонизирам отношенията до такава степен, че в момента да имаме качествено време заедно. Ти знаеш какво имам предвид точно от качествено време, не количествено, а качествено. Така. И това беше повратен момент, в който аз осъзнах как трябва да се случват нещата, за да може да има резултат. И другото, което ми повлия изключително много и ми помага в работата ми с хората, това е когато подобрих и промених нашите взаимоотношения с големия ми син, който е тинейджър. Тези, които имат тинейджъри, ще ме разберат какво точно имам предвид. Когато са на тази възраст, родителите са най-черните хора на света, едва ли не понякога. Така че сега вече знам, че и там мога да съм полезна на много хора. Браво! Много се радвам, Таня. Имаме въпрос, преди да продължа с моите въпроси. Дамите първо, Боряна казва: здравейте, момичета. Йоана, правят ли родови констелации онлайн? Да, правя родови констелации онлайн, както и бизнес констелации и съответно имат същите резултати, както биха били, ако сме на живо, така че наистина се случват много добре нещата. Чудесно, чудесно. Да се надявам, че Йоана е чула отговора. Така, какво представлява твоята академия за красиви и щастливи жени и какво различава този подход от останалите wellness програми? Защо хората трябва да изберат твоята програма, а не някоя друга програма? Защото първо на пазара няма такава програма, която да има толкова много инструменти на едно място, защото ние там говорим за здраве, говорим за хармония, говорим за енергия, говорим за това как да овладеем стреса, говорим за взаимоотношения, за това как да имаме повече свободно време, как да сме организирани, удовлетворени, как да подобрим връзката с партньора, с децата и съответно много е комплексно това, което им давам. И всъщност използвам всички тези методи, които съм овладяла през годините в синхрон, за да може да имат качествени резултати, които аз съм била в всички академии в България и в Великобритания, доста от тях, които съм била, няма човек, който да предлага това, което аз мога да дам. Колкото и нескромно да звучи или прехвалено да звучи на някой. Просто няма такъв консултант в момента, който да предлага всичко това на едно място. Чудесно, чудесно. Какво е посланието ти към жените, които се чувстват изгубени, изтощени или без вяра в себе си? На всички дами, които идват при мен, първото нещо, което им казвам, за да променят живота си, трябва да обикнат себе си. В момента, в който обикнем себе си и се приемеме такива, каквито сме, всъщност всички хора около нас започват да променят отношението си към нас и да ни приемат такива, каквито сме. Така че това е първа стъпка. Приемете се такива, каквито сте.
заобичайте се, даже много често им давам практика, която е как да си говорят пред огледалото, как да започнат да имат хармонията в отношенията с лекота, буквално като им отнема 1 минутка на ден. И точно това им помага изключително много. Даже на планера на книгата навсякъде пише: обичай себе си, промени живота си. Така че оттам започва всичко, отвътре навън. Аз също така в моята академия непрекъснато. Това е една от най-важните. Преди да започнеш промяната в себе си, да се приемеш такъв какъвто си и оттам нататък всичко се нарежда и започваш да работиш. Точно така, Таня. Много добре казано. Имаме още един въпрос. Правите ли изключения и работите ли с мъж с наднормено тегло? Не само с жени. Да си призная, работила съм с мъже, които са били с наднормено тегло, но честно казано, до сега мъжете, с които съм работила, са били малко така, как да кажа, не са приемали съветите от жена диетолог и съответно поради тази причина се насочих, че в момента работя предимно с жени, които искат наистина трансформация. Иначе мога да съм полезна и на мъже, но с условие да бъде отговорен към себе си преди всичко и след това мога да съм полезна. Така, чудесно. Надявам се, че Мария чу отговора ти. Така, аз имам какво следва за тебе? Какво мечтаеш да създадеш в следващите 1-2 години? Колко още академии ще отвориш? И програми ще направиш? Не знам, аз всеки месец измислям нови програми, надграждам това, което давам на хората. Като цяло се старая горе-долу всеки месец да давам стойност, която да оформя като някакъв мини-курс, който те да имат като ресурс. А иначе за какво мечтая? Мечтая поне 1000 човека минимум да са мотивирани от мен, да преминат през най-добрия ми продукт. Съответно, аз във всички останали програми имам над 1000 човека, които вече са преминали, но ми се иска в най-стойностния ми продукт вече да има 1000 човека, които аз да съм им променила живота, да съм им помогнала. Те сами си го променят. Аз просто им давам инструментите, които да им подпомогнат процеса да се случва с лекота. Така че идеята ми и това, за което аз мечтая, е повече прекрасни дами да заобичат себе си, да се чувстват прекрасно ежедневно и да сбъдват мечтите си с лекота, да имат успешни бизнеси, прекрасни връзки. Това ми е мисията на мен. Да са здрави и да се чувстват прекрасно ежедневно. Чудесно, чудесно. Пък такава хубава усмивка имаш и така пленяваш хората, така че надявам се, че всички, които ще гледат и от утре това видео, защото Гери, нашата асистентка, на която и благодарим за всичко, тя ще го разпространи, така че си представи колко хора ще видят твоята прекрасна усмивка и ще знаят за тебе. Благодаря. Да, и аз ти благодаря. Значи, ти съвсем наскоро се присъедини към нашия клуб. Дори не знам дали беше чувала за нас. Е препоръка от твоя много добра позната приятелка Боряна. Кажи ми как така изведнъж всичко стана. Защо реши, че искаш да си част от нас? Ами аз и отдеве ти казах, ти ме попита, нали, как разбирам на кой човек как да въздействам, за да може да има резултат. Аз просто усещам къде трябва да бъда, с кой мога да работя, с кой не мога да работя, нали, дали мога да съм полезна или не на даден човек. И съответно така го усетих, просто интуитивно усещам нещата и прецених, че нямам какво да губя, само мога да спечеля и само мога да съм полезна, пък аз много обичам да съм полезна, така че за това се включих и съм безкрайно щастлива, че срещнах теб и всички останали, които са част от твоите проекти и от групите и изобщо всички хора, с които съм се запознала, сте прекрасни и съм много щастлива, че съм част от това общество. И аз много се радвам, защото ти си едно така много отлично попадение. Ние точно такъв холистичен имаме Весиней като диетолог,
но като всичките тези тук твои титли, с които си успяла, нали, да се здобиеш през тези години, аз съм така направо удивена. Наистина ти се възхищавам и много се радвам, че си се мотивирала, че си се амбицирала и си изкарала всичките тези академии, в които си успяла да научиш да комбинираш всичко, защото при положение, че може би трябва да видим как ще се съчетае. Моята академия е за успех, също с личностно развитие, с инвестиране и така нататък. Как ще успеем да съчетаем по някакъв начин тези констелации, които са много важни и аз много вярвам в родовата терапия. Да. Мисля, че така са много интересни. Как виждаш ролята на общност като нашата българска общност за подкрепа, развитие и обединение на нашите българи в чужбина? Какво искаш да кажеш на всички българи? Защото ние вече не сме само в България, вече имаме срещи и не само тук в Англия, но имаме срещи в България. Моята идея е наистина да стигнем до колкото се може повече българи по света. Какво мислиш, че ние можем да им дадем? Мисля, че можем да им дадем на всички хора, които, нали, искат да се развиват, можем да им дадем знания, умения, подкрепа, всъщност вдъхновение. Това, от което всеки един човек, който иска, нали, да живее добре, да е удовлетворен. Мисля, че всеки един има нужда от това. Какво мисля за българската общност? Да си призная, аз много години съм живяла в чужбина, бях преди в Гърция, сега в Англия, нали, вече 9 години сме тук, но честно казано, аз съм страняла от българските общности. Признавам се, наистина така е било. Да, така бях и аз, не се притеснявам. Но в последствие разбрах, че всъщност хората, с които аз работя, те са от цяла Европа, даже имам хора и от Америка, с които аз работя. И осъзнах, че силата е в това ние да се обединим, да сме си полезни една на друга. Нали, при вас има и мъже, нали, при нас е само женско общество, но да сме полезни, да даваме това, което знаем и можем, независимо къде се намираме, вече с напредването на технологиите, можем да сме полезни на всички българи по света, с нашите умения и знания и всъщност да ги вдъхновяваме да постигат повече в живота си, да са удовлетворени, да са щастливи, което мисля, че е най-хубавото, което можем да направим, независимо къде се намираме, да си даваме знанията и уменията, за да може хората в България или в общността по света просто да просперират и да са удовлетворени от резултатите, които имат. Наистина е така и това е моята идея. Нали, минах през 25 години с много опит, с натрупване на много опит в различни бизнеси и в личностно развитие също. И ето това е моята идея, Таня. Ако можем, колкото си можем повече знания, повече умения, повече опит да споделяме и да видим българите наистина много успешни навсякъде по света, всички да бъдат много успешни, да постигат мечтите си, защото всеки един човек има мечти. Първо не трябва да спира да мечтае, но трябва и да се действа. Мечтаем, действаме. Аз винаги казвам, нали, мечти, победи и пари, така се случват нещата. Мечтаем, действаме и побеждаваме. Това са нещата. Сега, искаш ли нещо да споделиш нещо, което аз не съм обхванала с моите въпроси, но ти си толкова кратка и точна и толкова ясно отговори на всички въпроси. Така че кажи ми нещо, което съм изпуснала, нещо, което искаш да добавиш към това. Коя е Таня и с какво помагаш? Коя е Таня? Таня е един обикновен човек, който от човек, който беше забравил себе си, който се беше изоставил на последно място в собствения си график, работеше денонощно и всъщност нямах време за нищо, което радва мен. Се превърна в човек, който първо промени собствения си живот, след това вдъхнови много хора, хиляди хора буквално, да започнат и те промяната. Таня е мечтателка, която наистина аз мечтая повече хора по света, повече българи, по същия начин както и ти, повече българки, да започнат да случват наистина това, което винаги са искали.
да си позволят да започнат да мечтаят мащабно, да си позволят да са щастливи във връзките си, да си позволят да имат прекрасни отношения с партньора и с децата си, да се вдъхновят да създадат нещо свое, което да е полезно на повече хора. В смисъл, всеки човек има умения. Просто важно е да има ментор до него, който да му помогне тези умения да излезат на показ и всъщност да започне да случва нещата с лекота. Така че моята мисия е да помогна на повече дами да повярват в себе си, да се вдъхновят, да поискат промяната и да започнат да я случват по най-лесния хармоничен начин, като, както казах, всичко започва отвътре навън, когато заобичат себе си, променят живота си с лекота. Това е моята идея и това е моята мисия, да им помогна да осъзнаят колко е лесно и че не е нужно да отделят цял ден, за да постигнат прекрасни резултати. Нужно е просто да бъдат концентрирани действията, които правят и резултатите няма да закъснеят. Още на първата седмица ще имат вдъхновение, резултати, удовлетворение и широка усмивка. Точно така, Таня. Нещо искаш ли да пожелаеш на тези хора, които се колебаят, които не знаят дали имат нужда от твоите услуги, всъщност замислят се, нали, че може би има нещо в тяхния род, което ги спира. Искат да са успешни, но нещо ги спира. Как да преодолеят този страх или как да преодолеят това, че те да си зададат въпроса, за да ти се обадят по телефона и да кажат: Таня, имам нужда от твоята помощ. Как да преодолеят, как да направят първата стъпка към теб? Сега ще ви кажа. Преди години аз си мислех, че всичко се случва с много действия. Или пък всичко се случва по трудния начин. Но това са подсъзнателни програми, които аз имах от майка ми, баща ми и от цялото ми семейство. Така, ако не ви се получава във връзките, ако повтаряте модела на майка си или на баща си, ако действате много, а нямате удовлетворение ежедневно, независимо дали в работата или в вашия личен живот, ако, например, дори трупането на килограми, аз мога да ви го обясня по съвсем различен начин, защото не винаги трупането на килограми е свързано с много храна, която сте изяли. Много често това са блокажи, които всъщност ви карат да трупате буквално килограмите като предпазна мярка или пък ги трупате от стрес. И съответно на мен лично ми се е случвало да кажем да ям малко, но да трупам килограми не защото съм се тъпкала с храна, а просто защото вътрешно тялото ми не се чувства окей. И точно заради това създадох тази цялостна програма, която да дава всичките малки стъпчици, които вие просто да приложите и да имате резултатите, за които винаги сте мечтали. Това, което бих казала на хората е, че преди 5 години и аз си мислех, че то на мен няма как да ми се случи, защото нали, съм от нормално работническо семейство, няма как да създам бизнес, няма как да съм успешна, няма как да съм полезна на хора в цял свят, дори в Америка, няма как да се покажа нали, пред камера и да застана пред хората и нямам достатъчно знания, умения или пък опит, който да мога да им дам. Но сега мога да ви кажа, че това са били моите блокажи и моите ограничения, които са ме държали в зоната ми на комфорт. А в зоната на комфорт нищо не се случва. И ако искате промяна в живота си, първите 2 стъпки са да отработите отношенията с майка си и с баща си, за да може да ви тръгне потока на изобилието, за да може да се случват нещата с лекота, за да може да привлечете правилния партньор. Иска ми се, не знам колко хора ни гледат, но ми се иска тези хора, които ще гледат, човек онлайн в момента, да. Тези хора, които гледат, да се замислят, дори на запис да го гледат, пак да си помислят. Случва ли ви се да привличате неправилни партньори? И замислили ли сте се защо се случва това? В повечето случаи това е защото вие не приемате майка си. 95% от това е защото вие не приемате майка си или пък имате
лоялност към майка си и съответно привличате същите партньори, които са копие на вашия баща, ако той е бил, нали, човек, който не е особено подходящ за партньор. В същото време, сега да започнем и с хората, които искат удовлетворение, които искат финансово изобилие, случва ли ви се да изкарвате парите трудно и всъщност да действате много, а парите и лесно да дойдат? Да не можете да ги задържате. В смисъл, това също е свързано с майката, а пък заявяването ви, поставянето на лични граници и това да можете да постигате финансови резултати, пък е свързано с бащата. Така че, когато отработите тези две ключови фигури във вашия живот, нещата започват да се подобряват и то в много аспекти на вашия живот. Точно поради тази причина аз съм убедена, че има как да съм полезна, защото всичко тръгва от семейството, в което сте родени, и от рода, в който сте, защото двата рода и енергията на двата рода, на майка ви и на баща ви, всъщност са ключови за вашето развитие и за вашето удовлетворение в живота ви. Ето, аз не съм завършила никакви родови констелации и курсове, но имах една позната, която всъщност я познавам чрез нашия клуб. Тя преди 2 години ми даде една прекрасна книжка и много съм и благодарна, Know the Self. И всъщност всичките тези неща, които току-що ги каза, аз също леко съм си ги наблегнала в моята академия, защото майката и бащата са много важни, но започнах сега, като те слушам, преди много години, може би 15 или мога да кажа и 18 дори, защото моята майка ме научи да съм много благодарна и да прощавам. Това са нещата, които са много важни и как имаме в нашите интервюта, когато не имаме хора в нашия офис, вече може би от 15 години е това, този темплейт с въпросчетата, какви са ти отношенията с родителите, с майка, с баща и с бивш шеф. И много хора са се чудили, ма защо? Нали? Толкова са важни тези отношения. Ако ние не приемем родителите си такива, каквито са, ние наистина в живота и само да се оплакваме, майка ми и баща ми, няма смисъл. Защото това всичкото ни пречи, това са ни блокажите, които ни пречат да се развиваме. Прекрасна Таня, аз много се радвам, че ти си едно прекрасно попадение и попълнение на нашия български клуб, защото знам, че ще можеш на повече и повече хора да успяваш да помагаш. Аз наистина останах без думи, виждайки с колко много неща и колко много неща си научила и как си ги съчетала в собствени програми. Това е уникалното в нашите академии. Опита. Ти каза за себе си, че това е твой опит. Аз също казвам. За всеки един, който си създаде програма. Ако някой иска да се учи от теб, това е уникалната програма, която ти си създала. Това е най-хубавото нещо, когато минем през опита си. Нали? И ти си доказателството абсолютно пред всички, нали, какво се случва с твоя живот и как си се подобрила и как си осъзнала толкова много грешки и как всъщност си успяла да се мотивираш и да останеш и да растеш непрекъснато и да се развиваш. Ами аз мога да ти благодаря, ако искаш нещо да завършиш и да кажеш няколко думи на всички, които те гледат и на които ще те гледат. И ще приключиме, защото наистина ние с теб можем да продължим и до утре. Толкова много неща можем да научим. Но кажи ни, обобщи нашата среща, защото аз останах speechless за всичките неща, които ти знаеш. Аз искам да кажа, че за мен е удоволствие да съм тук. Повтарям го вече, но това, което искам да кажа е бъдете благодарни, тя и Тони го каза, бъдете благодарни за това, което имате. Ако трябва само едно нещо да науча моите деца и хората, които ме следват, това е спрете да осъждате родителите си и спрете да изисквате от тях. Те не са ви длъжни за нищо. В момента, в който го осъзнаете и в момента, в който си кажете аз мога да постигна всичко с лекота и повярвате в себе си, живота ви ще тръгне в съвсем различна посока. Ако решите, че искате аз да съм ментора до вас, който да ви води в този процес на израстване, ще съм безкрайно щастлива да ви помогна да започнете да случвате всичко, за което мечтаете, по най-лесния хармоничен начин. За мен това е удоволствие, смисъл
това, което постигат моите клиенти и хората, които ми се доверяват, просто е уникално вдъхновение за мен, защото да кажем, има хора, които те даже ги има в ревютата, които ми оставят, казват, например, аз съм мечтал за това нещо да го постигна години наред и всъщност идвам при теб и го случвам за един месец. Или пък имам една дама, която сега е една от последните. От месец и половина е при мен в моята академия и всъщност успя да създаде бизнес, който е мечтала над 15 години да го има. Тя е лекар по образование и просто дамите, които ми се доверяват, са уникални, но ние сме отворени и сме като едно голямо разширено семейство при нас и искаме да помогнем на още хора, да ги вдъхновим с моя екип и да сме полезни и те да променят живота си изцяло. И ако вие сте готови да променяте, ако сте готови 2025 да бъде вашата най-успешна година и всъщност да го случите благодарение на моята помощ, ще съм щастлива да бъда вашия ментор. За резултат обаче, за резултат, не просто ментор да научите нещо, а наистина да имате резултат. Да, точно така, точно така. Благодаря ти много за участието и на всички зрители, които ни гледахте. Благодарим ви, че бяхте с нас, за въпросите, които зададахте. Таня, искаш ли да си сложиш в чата бързичко твоята фейсбук страничка или някакъв контакт, как да те намерят, уебсайт, ако имаш тук в чата? Да. Виждаш ли да сега пишем в момента? Ще сложа, освен на моя номер, най-лесно и съответно, иначе страницата ми се казва Таня Георгиева, лесно можете да я намерите, Таня Георгиева, само личен бранд. На латински ли е написана или на български? На български букви, добре. Така, ето, тук вижда ли се като го написам? Не, значи това е частният, чакай да го копирам. Как се слага в другия? Аз ще го сложа. Работя в тази платформа. Вече го сложих на всички. Да. Така, Танче, много ти благодаря за прекрасното представяне, за прекрасната ти усмивка и за това, че ще си вдъхновение. Благодаря ти за участието и до нови срещи. Забравих! Ние отиваме на TV шоу. Така че всички гледат Таня. Аз и Таня, както и още няколко жени, 10 жени, заминаваме отново на второто турне, т.е. на втория TV ретрит на 30 юни и след това ще бъдат излъчвани през юли и август всички предавания с успешни българки тук в Англия. Така че Таня ще бъде една от гостинката и аз знам вече колко много въпроси можем да зададем и как можем да споделим с цяла България и с всички българи в Европа и по света, Таня, за тебе. Благодаря ти много за всичко. Аз забравих още едно нещо. Да. Предстои ретрит. Сега ще правя ретрит в България, който ще бъде на 20, 21 и 22 юни. Другата седмица заминаваме в България. Ако някой все още иска да се присъедини, още можете да го направите. Ще бъде уникално, магично преживяване, което ще е с много женска енергия, много вдъхновение и съответно можете да дойдете с нас. Аз ще се пребера специално и ако има още някой, който иска да е с нас, ще се радвам да бъдете. Чудесно, чудесно. Благодаря ти много, Таня. Благодаря. Да, ето ние за първи път се виждаме, толкова говорихме по телефона, сега се виждаме поне така лице в лице, а вече ще бъде на живо на 30. Така че до скоро. До скоро, Танче. Чао. Чао.